Тихо! Европа и Съединените щати призоваха Москва да освободи Алексей Навални незабавно. Брюксел беше еднозначен. Политизацията на правосъдието и задържането на политически опоненти са неприемливи и са против международните ангажименти на Русия. 7, 8 и 12 клас ще се върнат присъствено в училище най-вероятно на 4 февруари. Окончателното решение ще се вземе следващата седмица. Защо ресторантьори у нас заплашват, че ще приложат италианския модел, като в един ден отворят всички протестно? По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Алексей Навални остава в ареста до 15 февруари. Това реши съдът, пред който руският опозиционер беше изправен веднага след снощното му задържане. Критикът на Путин ще чака в ареста дали условната му присъда ще стане ефективна. Навални нарече действията срещу него беззаконие в най-висша степен. Остри реакции след задържането на руския опозиционер при пристигането му в Москва. Световни лидери, дипломати и правозащитни организации призовават руските власти за незабавното му освобождаване. Един от адвокатите на опозиционера не е допуснат да разговаря с него. Още е за задържането на Навални минути след кацането му на летището в Москва. Вижте. Минути след като кацна в Москва, при паспортната проверка Алексей Навални беше задържан. Въпреки настоятелните молби на един от адвокатите на Навални, Олга Михайлова, тя не получи разрешение да придружи клиента си. Официалната версия: Навални е задържан, защото е нарушил вече наложена му условна присъда. Вече има искане за нейното преминаване в ефективна. Срещу опозиционера е заведено и още едно дело за финансови злоупотреби. Арестът му предизвика вълна от критични коментари и призиви за незабавното освобождаване на един от най-ярките критици на Кремъл и президента Путин. Задържането на Алексей Навални при пристигането му в Москва е неприемливо. Призовавам руските власти незабавно да го освободят. С подобни послания реагираха и лидерите на много държави по света. Атаките на Кремъл срещу господин Навални не са просто нарушение на човешките права, а обида към руския народ, който иска гласът му да бъде чут. Това заяви съветникът по националната сигурност на новоизбрания президент Джо Байден Джек Саливан. Профила си във Фейсбук говорителят на руското външно министерство Мария Захарова препоръча на чуждите лидери да спазват международното право и да се заемат с проблемите на собствените си страни. А ето какво каза самият Навални след пристигането си от Германия, където се възстановяваше след предполагаемо отравяне с новичок минути преди да бъде задържан. Знам, че всички дела срещу мен са измислени. Не само истината на моя страна, но и съдът иска да ме задържат по дело, за което вече има решение на Европейския съд в моя полза. Затова от нищо не се страхувам и ви призовавам и вие да не се страхувате. Благодаря. На летището, където първоначално трябваше да кацне самолетът с Навални, бяха задържани десетки негови привърженици, включително и някои от най-близките му сподвижници. Предстои съдът да определи мярка за неотклонение на Алексей Навални. От Вашингтон реагираха твърдо от екипа на Джо Байден и на държавния секретар Майк Помпео. Европейските институции, НАТО и държавите от Европейския съюз също остро осъдиха арестуването на Алексей Навални. Сега на пряката ни линия кореспондентът ни от Брюксел Деси Апостолова. Деси, какви са реакциите в Европа и ще има ли действия срещу Русия? Добър ден от Брюксел. Силни и много категорични са реакциите на европейските институции. Всички те призовават за незабавното освобождаване на Алексей Навални. Не само неговото, но и на всички онези, които вчера бяха задържани при посрещането му в Москва. Председателят на Европейския парламент Давид Сасоли обяви, че задържането на Навални е обида за международната общност и за Европа, която се погрижи за него след опита за убийство срещу него. Той дори покани Навални в Европейския парламент. Утре в Европейския парламент ще има дебати. Очаква се евродепутатите да гласуват и резолюция по темата. С това ще се занимават и европейските лидери на видеоконферентната си среща в четвъртък. Чуйте още реакции от Еврокомисията.
Европа силно осъжда арестуването на Алексей Навални при завръщането му вчера в Москва. Председателите на Европейската комисия и на Европейския съвет, върховният представител по външни работи, бяха много ясни. Ние настояваме за незабавно освобождаване на Алексей Навални. Политизацията на правосъдието и задържането на политически опоненти са неприемливи и са против международните ангажименти на Русия. Тези действия трябва да спрат. Най-вероятно на 4 февруари и началото на втория учебен срок в училище ще се върнат 7, 8 и 12 клас. Това стана ясно днес след среща на здравния и просветния министър и главния здравен инспектор Ангел Кунчев. Окончателното решение ще се вземе следващата седмица, като ще се следи епидемичната обстановка. В същото време от днес в училищата и университетите вече се провеждат практически занятия. След като се върнат в училище, учениците от 7, 8 и 12 клас ще учат 2 или 3 седмици. После отново ще минат онлайн и ще ги сменят останалите класове. Идеята е да няма струпване на ученици. Безспорно важни са всички класове, но 7 и 12 клас излизат със сигурност на предна линия и 8 клас, това е първия клас в първи гимназиален етап. Каквото и да си говорим днес, трябва да се съобразим с цифрите и решенията, които ще вземем окончателно, ще бъдат отново въз основа на точни данни. Ще стане от 4-ти, като окончателно решение ще се вземе едва следващата седмица, когато имаме пълните данни за развитието на ситуацията. След 3 месеца вкъщи, днес в училище се върнаха част от гимназистите, за да провеждат практики по специалността, без които не могат да завършат срока. В столичната професионална гимназия по дизайн около 40 ученици, един 11-ти и един 12-ти клас, по различно време бяха на практика по скулптура, рисуване и живопис. Практическото обучение е изключително важно за нашите ученици и за тяхното развитие по отношение на държавните изпити за придобиване на квалификация, които предстоят. Затова ротационно върнахме в училище 11 и 12 клас. Според мен трябваше доста по-рано да се възстановят, защото наистина специалните предмети са по-трудни за да се осъществят в онлайн среда. На мен лично ми беше много трудно специално за чертаенето. И се радвам, че вече сме на училище поне за специалните предмети и практиката. Всички мерки в гимназията днес се спазваха, учениците бяха на необходимото отстояние един от друг и с маски. Практическите занятия започнаха и при студентите. В физическия факултет на Софийския университет, специалността медицинска физика, днес имаше упражнения. Студентите са доволни от практиката, защото остават само 3 седмици до края на семестъра. Практиката тук обяснява материала, който взимаме на лекциите. Така че е много важно за нас да пипнем и да видим нещата и да се запознаем с материала, тъй като това е основното в нашата специалност и бъдеща професия. А физиката е експериментална наука. Разбира се, експерименти могат да бъдат демонстрирани и онлайн и да се показват на компютър, но е съвсем друго усещането и умението, което студентите придобиват, когато правят тези неща с ръцете си. Така че за нас беше важно. И за да се спазват мерките, при асистентите влизаха само между един и трима студенти. Другите изчакваха реда си. Студентите се надяват скоро да се върнат в аудиториите. Новина от последния час. Евакуираха Капитолия във Вашингтон. Комплексът е отцепен, а на служителите е наредено да се скрият и да не напускат сградата. Причината – заплаха за сигурността, идваща отвън. Кадри, разпространени в интернет, показват дим, издигащ се над сградата на Конгреса. Не се съобщава конкретна причина за взетите мерки. От няколко дни Капитолия се охранява строго от Националната гвардия. Над 25 000 военни са разположени в американската столица. След като бяха разпространени кадри на спящите на земята гвардейци, те получиха походни легла. На част от тях бяха направени и ваксини срещу COVID-19. Засилени са мерките за сигурност и в други градове, където вече се проведоха протести на привърженици на Доналд Тръмп. Очаква се на 20 януари, когато Джо Байден ще положи клетва като 46-я президент на Съединените щати, напрежението да се покачи още повече. Белия дом се готви за своя нов стопанин. Десетки носачи почти денонощно изнасят вещите на президентското семейство и
служителите на отиващата си администрация. Макар и Доналд Тръмп да няма намерение да присъства на церемонията по предаване на властта, той ще остане в Вашингтон до утрото на 20 януари. След като напусне Белия дом и отпътува за имението си Мар-а-Лаго във Флорида, президентската резиденция ще бъде подложена на старателно почистване на стойност 500 000 долара. Колкото до последното решение на Тръмп като президент на Съединените щати, очаква се на 19 януари да помилва около 100 души. Бъдещето на самия републиканец е неясно, включително дали предстои да бъде съден за подстрекателство към метеж. В Тампа остават разделени относно позицията си за Тръмп. В нито един момент той не е казвал «Хайде да штурмуваме Капитолия». Не го е казвал и не е подстрекавал никого. Това са измислици на медиите, които обслужват Демократическата партия. По време на кампанията ми дадоха този флаг. Държах го на моравата пред къщата си в продължение на месеци. Но когато в дните след изборите Тръмп започна да говори как изборите са фалшифицирани, а победата му е открадната, когато започна да повтаря отново и отново твърдения, за които нямаше никакви доказателства, тогава си казах «Стига ми толкова» и махнах флага. От ФБР предупреждават за готвени протести в няколко града. Митинги в подкрепа на отиващия си президент имаше в Мичиган, Тексас, Охайо и Орегон. Макар и сред присъстващите да имаше и тежко въоръжени хора, до напрежение не се стигна. По време на обиколката си в община Лъки, чрез медиите, премиерът Борисов попита президента Радев какво точно има предвид, кои пари от бюджета се харчат в повече и трябва да бъдат спрени. В условия на пандемия е нормално да се отпускат допълнителни средства в подкрепа на хората и бизнеса, аргументира се Бойко Борисов и призова президента. И да кажа, Борисов, незабавно спри тези 106 милиона на месец, където давате за пенсионерите, 50 лева. Нали си получавате по 50 лева? Получавате. Спри 15% увеличение на полицаите и пожарникарите. Спри двойното увеличение на заплатите на учители. Обясни, че по 84 милиона лева месечно са средствата за хората на първа линия в борбата с пандемията. А за превъоръжаването на армията са нужни бойни кораби и машини и продължи с въпросите. От тези 1 300 000 000, които даваме за бизнеса на мярките 60, 40, 80, 20 и 75 на 0, кои пари да спреме, да ги спреме? Или да каже, спрете Хемус, не е важно за Варна, Търново, не е важно. Или да каже, спрете Ботевград, Мездра, Монтана, Враца, Видин, не е важно за хората. Или спрете Европа, втория лот за Сърбия. Или кажете, спрете незабавно Струма. Припомни, че в някои страни мерките срещу пандемията са много по-строги. Има и вечерен час, например. Не може да си го представите дори. А в България с майсторско управление в момента сме и бизнеса, да, по-трудно е, но работи. Премиерът изтъкна, че до пандемията финансовата дисциплина е била много строга и затова България е в Европейския банков съюз и чакалнята на еврозоната. Цитира съветите на ръководителите на Европейската централна банка и МВФ, Кристин Лагард и Кристалина Георгиева към страните от Европейския съюз. Да харчат повече пари в социалната и тази сфера по време на пандемията. Те по-малки експерти са от нашите или нашите всезнайковци, които казват много, ама всъщност е нищо. Нека да ни обяснят. Нека издадат и да кажат. Не заслужават пенсионерите, им даде по 50 лева. Много са, 1 милиард повече отгоре. Или за хората в увреждания. По-късно премиерът Борисов провери как върви реставрацията и ремонта в Бачковския манастир, за който бяха заделени близо 1 милион лева. А игуменът на манастира в знак на благодарност му подари копия на чудотворната икона. Борисов увери, че правителството ще продължи да подкрепя всички храмове в България. Обсъжда се отваряне на ресторантите у нас от 1 февруари, съобщи за БНТ министърът на туризма Марияна Николова. По думите и вариант за работа на ресторантите, които са извън хотелите, е това да става с 50% от техния капацитет и с предварителни резервации. От бранша обаче заплашиха с едновременно протестно отваряне по примера на Италия, ако няма яснота в сроковете и мерките, с подробности за недоволството в сектора и обсъжданите варианти за отваряне на заведения. Сега включваме Зоя Велинова. Здравей, Зоя!
Добър вечер. Наистина отварянето на ресторантите беше широко дискутирана тема днес. Социалният министър Деница Сачева заяви, че наистина се обсъжда поетапно отваряне на ресторантите. Първо това да стане в зимните ни курорти, а от средата на февруари да се отворят ресторантите и в големите градове. Но днес от бранша на ресторантьорите остро реагираха и казаха, цитирам, че чашата на търпението им прелива и заплашиха, че ако им се даде конкретна дата и разхлабване на мерките, от 1 февруари са готови като знак на протест, без разрешението на министъра, до всички да отворят ресторантите. Веднага последва реакция на здравния министър. Той пък заяви, че за заплахи война не се печели и че правителството и здравното министерство има приоритет. Това е основно здравеопазването, а ресторантьорите не са този приоритет. Вижте подробности в следващия репортаж. Министърът на туризма Марияна Николова съобщи, че ресторантьорите са най-силно засегнати от пандемията. Затова се обсъжда от 1 февруари отваряне на заведенията, като ще бъдат спазени определени изисквания. Например, да се спазва 50% от капацитета им. Има предложение за предварителна резервация в самото заведение, но не всички заведения позволяват такава резервация. Спазване, разбира се, на дистанция 1,5 метра от отстояние на масите, пълна дезинфекция. Социалният министър Сачева съобщи, че правителството обсъжда стъпково отваряне на ресторанти в курортите, но за сега не е и извън тях. Едва след средата на февруари е вероятно да се отворят ресторантите в големите градове. От бранша заплашиха, че при отказ от сваляне на мерките, след 1 февруари ресторантьорите ще отворят без разрешение. Ние очакваме всеки ден, очакваме и нищо не се случва. Явно търпението на повечето колеги се изчерпва. Ние настояваме за първо да бъдат изплатени всички компенсации до края на месеца, защото след последното затваряне вече 3 месеца никой не е взел една стотинка, нито персонали, нито работодатели. Второ, ясни и точни дати, в които да отворят всички заведения, без дискриминация и без разделяне на нощни, дневни, курорти, градове и всякакви други форми на разделяне. Здравният министър Костадин Ангелов коментира заканите на ресторантьорите да отворят от 1 февруари, че една война не се печели с заплахи и че правителството има приоритети. И нашите приоритети – образование, здравеопазване, спорт, ресторантьори, хотелиери – със сигурност са много важен бранш, но те не са наш приоритет в момента. Предложението за поетапно отваряне на ресторантите ще се обсъжда с Националния оперативен щаб. Утре министърът на туризма ще се срещне с браншовата асоциация. Явно спора около отварянето на ресторантите се задълбочава и е наистина необходимо страните в него така да се споразумеят и да достигнат до консенсус, защото обществена тайна е, че въпреки забраната на здравния министър да работят ресторанти, които са извън хотелите, това става. Станахте свидетели, уважаеми зрители, преди дни и съвсем наскоро здравните власти разкриха множество нарушения, както в Пловдив, така и в София, така че очакваме спорът да бъде решен. Към вас, колеги. Да, благодаря, Зоя, за включването. Опасните скали в село Дряново, които застрашават къщи и хотел, трябва да бъдат укрепени в най-кратки срокове. Това е мнението на експертите, които обследваха района на свлачището. Пети ден евакуираните семейства са извън домовете си, за да може правителството да отпусне нужните за спешните укрепителни дейности 470 000 лева. Тази вечер вътрешният министър събра на заседание Вътрешноведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. С подробностите сега включваме Иво Никодимов. Иво, здравей, слушаме те. Добър вечер. Около 3 милиона лева отпусна комисията. Над 900 хиляди лева от тези пари са предвидени именно за община Лъки и за срутището и възстановяване на път на територията на общината. Като вътрешният министър подчерта, че първото, което трябва да се направи, е специалисти геолози да преценят по какъв точно начин трябва да бъдат обезопасени тези скали. Чуйте още. Укрепване за срутище на територията на село Дряново, община Лъки, което е в размер на 476 372 лева, и укрепване на пътя между селата Манастир и Крушево, отново община Лъки, което е в размер отново на малко над 470 хиляди лева. Община Гоце Делчев, изграждане на подпорна стена за укрепване на десния бряг на река Тувча.
Столична община, това е спешно почистване на речното корито на река Искър за осигуряване на пропускателна способност в участъка на края под стена на язовир Панчарево. Всъщност, останалата част, над тези 900 и няколко хиляди лева, които се отпускат за община Лъки, са за Столична община, за община Гоце Делчев и за община Костинброд, отново за възстановяване след наводненията от миналата седмица. Вътрешният министър подчерта, че се очакват заявки и от други общини, които комисията ще разгледа, за да предложи на правителството решение по въпроса. Разбрахме, благодаря и на теб за включването. Схема за изготвяне на фалшиви документи за самоличност разкри полицията в Пловдив. По случая районната прокуратура в града привлече като обвиняеми петима мъже, сред които и полицейски служител в дирекция Миграция. Акцията е проведена на територията на Пловдив, Карлово, Самоков и Ихтиман, иззети са заготовки за изработка на документи, машина и хартия за печатането им. Открити са пари и оръжие. До момента е установено, че фалшивите документи за пребиваване у нас са били изготвяни, за да бъдат предоставени на албански, турски и тунизийски граждани с цел свободното им придвижване в границите на Европейския съюз. В Пазарджик се роди бебе с антитела срещу COVID-19. Майката се е заразила с вируса в последните 3 месеца на бременността. Бебето се ражда на 5 януари в добро състояние, но е в болницата под лекарско наблюдение. Нови 18720 ваксини на Pfizer и BioNTech пристигнаха у нас. Дозите са на половина на предварително заявения график, но здравните власти уверяват, че липсващите количества ще бъдат компенсирани с следващи пратки. Още тази седмица ще започне и втората фаза на вакцинация, в която попадат учителите и хората в домовете за възрастни. Междувременно здравният министър професор Костадин Ангелов и началникът на Националния оперативен щаб професор Венцислав Мотавчийски получиха втора доза от препарата. Българският еврокомисар по въпросите на иновациите, научните изследвания, културата, образованието и младеща Мария Габриел и еврокомисарят по сближаването и реформите Елиза Ферейра обявиха днес първата фаза на инициативата «Нов европейски Баухаус». Това е екологичен, икономически и културен проект, който цели да бъдат разчупени границите между науката и технологиите, изкуството и културата и социалното приобщаване, за да се намерят решения на ежедневните проблеми. Той ще подпомогне осъществяването на Европейския зелен пакт. Еврокомисията лансира и специален уебсайт, на който хората на изкуството, дизайнерите, инженерите, учените, предприемачите, архитектите, студентите и всички заинтересовани лица могат да споделят примери и идеи. Европейския Баухаус не е нещо, което ще бъде изпълнено за няколко седмици и няколко месеца. Целта е всички заедно да променим начина, по който живеем в пространството, което ни заобикаля. Това е нашия квартал, това са нашите обществени сгради, това са нашите домове, но да го направим заедно. Ето това си поставя за цел Европейския Баухаус. Заедно да дефинираме формата на тези публични пространства, които искаме да видим, за да изпълним целите на зеления преход, а ние в тях да подчертаем главната водеща роля на изкуството, културата и взаимодействието с иновациите и света на науката и технологиите. А сега започва предаването още от деня днес. Надя Обретенова, от мен довиждане и приятна вечер.